Подрема с тези проблеми да са един и същи. Проблемите са, че ни предостояват. Проблемите са, че гражданите в обществото ни се слуша гласа. Проблема е в СОС. Това вече в, на микрофоните всеки граждан ще може да сподели болката каквато е. Болката е най-същи на студенти, че просто ни предостояват, без да се обясняват с нашите жизнени стандарти, без да има необходимото място за разходка и всичките са преди нас. Това, което е. Всичкото е в Красна Поляна, в Хъри, в Друзба, в Ялмина, в цяла София, така, във Варна е така. Искаме повече да се чуят гражданите в управлението на Столична община. Защото в момента Столичния общински съвет взима решение, което както в случая за референдума и го отхвърля, взима решение, които определено са против интересите на нас гражданите, като си извади буквално и смуква от пръстите какви са причините. Както за прословутата бройка 8800, на практика са много повече, измислят си поводи и теми, поради които да направят отказ за толкова хиляди хора, както вашия проблем, както нашия проблем в виетнамските общежития, дружба проблема с техните искания, Люлин с какви ли не. Всеки район на София има един проблем. Искаме да подкрепа и от вас, при нас, както сме дошли тук да подкрепим, да подкрепим в момента район. И сега ще се изкажем на микрофоните, които...